хора, оправям се сега да излизам. Ще хода по разни задачи и после ето е банята. И после сигурно ще ида към Борисовата, видя моите познати. Каква раница, бе? Пасе майката. Видим. Ето я. Най-важната раница с екипировката ми за катерене. И така, опа! И ще ходя към Борисовата да ги видя моите познати какво правят и така. Гледайте сега. Как се прави бънджи? Още нагоре! Нагоре! Изберете си нещо за последно. Последно какво ще правим? Какво ще правите за последно? Айде напред, наличаме много. Ето ги и другите. Още две деца. Айде. Ей, умори ли се, Ради? Умори ли се? Какво? Мечтай си. Мечтая си, че Ради се уморил. Мечтая си. Що е? Според килограми. И другата. А сега вече скача. Скачай! Само леко се придържа, не е задължително да се скача. Още малко вади надолу. Още. Стига. Сега да видим. Ейхо! Страшно ли? Колко малко? Колко? Покажи ми. Толкова. Добре. Айде, ще се дай. Дишай! Нищо страшно няма. Мамо, и ти дишай. Право. Давай. Гледай бабката, не мен. Не, да по-скоро да гледа напред, защото иначе мога се завие свят. Боби, гледай напреде! Било добре, да видим. О, здравейте, здрасти. Изкарвам си хляба. Да не искаш да си носи, да имаш фотоапарат на Хана Монтана и да видиш Хана Монтана навсякъде. Не, не позна. 17-15. Това домашно ли си? Това ли? Да, Това ми е работата. Какво? По YouTube. 18-14. Пинг-понг битка. Да. Пинг-понг беда. Какво правиш? 18 си, бе. Как нищо, бе, човек? Ей така. Не, до сега беше 17, сега стана 18. 18-15. Следно колко е? 18-15 за него. Аз съм го бил 5 игри. Бах ти. Емо да бие, здравко. Аз съм го бил много пъти. Не съм го чувал от това. Ма и аз съм го чул това нещо. Нали? Да. Да, един път.
Та, нещо интересно. Я пак. Какво каза? Да. Никога не съм чул Емо да бие здрав. Просто вижте. Да. Колко? 19? 18, 19. А, Да, 18, 19. б. 20, 19. Шалалалала. Емо си танцува. 20. 20. Не се опитвай, моля. Не ми проваляй блога. Ало. 19, 20. Супер, дай 5. Ей! Дали от победата? Само една точка го дели. Да видиме. Стой, стой. Айде давай. Yes, 20. 20. 21. И Емо бие. За първи път. Какво? За първи път го Емо за първи път бие. Айде, аз пишу Анди. Аз искам. Не, защо си съвсем не аз съм по-слаба, бе. Добре. Дай Така, тихо, тихо. Айде, разгреб. да шампион. Да чемпион. Като на Китая. Я? Made in China. Сега снимай. Искаш разгребка ли? Да. Разграби се. В момента ми почва за това нещо. Криво да ли А? има за разгребка? Аз ще кажа. Просто YouTube. Следва Google. Георги, снимай. За това лесно ще му забивам. Какво ще? За това лесно ще му ги забивам. Лесно ще му ги забива. Но въпросът е къде? Погледнете човека с каква малка хилчица играе. А това е нормалната хилка. Да. Колко е разликата? Да сравниме. Да, добре. Много поговориш. Аз ли? Знам. Моя тъпче. Колко ти плащат? Евро на час. Много. Георги, той не знае какво е здраве. Игра. Да, се вържа. Оня се връзва, оня тъпее и той я тъпее и аз тъпея. Давай, Емо! Пълен нуп! Дай, 5 седмица имам. Ако играете голям гейм. Ако играете Последно къв гейм играят? Малък или голям? голям гейм. Голям гейм, До добре. 21 с 5 седмици. Ще снима. О, неща. Нещастник! Луза! Аут! Аут! За мене. Точка за Емо! Я не съм тя, това против правилата. А ти какво правиш в момента? Това трябва да е точка за мене. Заби тук на неговото поле. Не. Не. Е така тук на неговото. Не. Хубаво, 3 на 1. Не! 3 на 1. Добре! 3 на 2, какъв брат, боже мой. Може! Какъв брат? Дали Анди Ларкин, този нещастен, ще победи Емо в лонгата? Моя точка. Аре, ти го... Неговото поле, моя точка. Коментирай. Абе, удряй, бе. В момента Емо в лонгата 4 на 1. е 4 На 2. на 2 бе тапанат. Абе, Ладно, ме, трябва така да стане това. Говори. Не знам какво да кажа. Не си да, говори нещо. Нека го пусти. Сега този го удари в ташака. Емо в лонгата удари Анди Ларкин в ташака. Анди Ларкин! Чакай! The noob! This is the noob! Ламер. This is the pro! And this is the pro! This is Ламер. And this is Wamer! Абе, 4 на 4, бе. 4 на 4. 5 на 4 за нещастника Емо в лонгата. Емо в лонгата! Момиче дъра. Да го... Пак ти мръзи. Какъв бръснич! Последно? Добре, айде. Последно? 5 на 4 за кого? За мене. Добре. Само наш ще снимал. No. Цял ден днес снимам. И колко според теб ще даде? Не зависи. Добре, айде. Анди Ларкин успорва колко е? 9. Последно? 9 на 5. 9 на 5. За Емо. Погледнете каква мръсна кукла. Просто погледнете. 10 на Просто погледнете. 10 на 5. Добре, хора. За Емо в лонгата. Яко пише?